Слънчев възврат. Нека погледнем първо твоята карта. Това е манифестор 3-6, роден на кръста на Маята. И ми се ще да видим нещо, въобще да схванем какво значи слънчев възврат. Той е свързан с слънцето, което обикаляйки мандалата, влиза в същия портал, както е при теб, слънцето, ето тук, влиза в същия портал всяка година. И затова се казва слънчев възврат. И този анализ се прави препоръчително 3 месеца по-рано, когато влиза първо другото слънце, слънцето на дизайна, т.е. слънцето на нашето несъзнавано. Защото тогава влизат така едни несъзнавани теми 3 месеца преди рождения ден и тогава сме най-склонни да се оплетем в разни каши. Затова по принцип слънчев възврат е хубаво да се прави 3 месеца по-рано. В твоя случай това би било... Ето, това е твоя слънчев възврат. Тоест, датата би била най-добре около 18 октомври 2021, защото тогава влизат и ето тези теми, може да ги видим в несъзнаваното, които започват да влияят върху това, което се случва в живота ти тази година, тази твоя лична година. И по-късно те вече са започнали да се отиграват тези теми, а по-късно около рождения ти ден влизат и следващите теми, които започват да се разиграват и те заедно правят дизайна на твоята година. Добре. Аха. Ето, това е дизайнът на твоята лична година. И нека така обясня какво точно значи това. Това значи, че тези портали, канали е като една, представи си ги като една кофа, пълна с какви ли не преживявания, възможности, нали, пълна с цветове, която е плисната върху твоя дизайн. И сега изключително полезен е този да се прави анализ на рейв възврата, на слънчевия възврат, именно защото той е и най-сложният анализ, който се прави, защото всъщност той ни показва как, нали така, следващите другите анализи, които можем да правим на различните цикли, които са около 28-30 годишна възраст, после средата на живота около между 38 и 44-5 години и вече около 50 години. Това са дългосрочни цикли, които по-скоро ни разкриват как нашето предназначение се разиграва в живота. Ни такива по-големи глобални теми са. Но слънчевия възврат най-лесно може да ни покаже как ни влияе програмата на ежедневно ниво и в конкретната година и по какъв начин значи всичко това, което ти показах, и сега ще го разгледаме подробно в соларния възврат. Всичко това са едни възможности. И те са ужасно много възможности, които ти се предоставят от програмата. Всяка година получаваш се едно различни възможности. Получаваш различно, можем да кажем също, че това е времето отвън. И слънчевия възврат е нещо като да ти даде чадър и да ти каже, ето тук ще валят такива дъждове, ама ти можеш да се предпазиш, защото знаеш какво идва. И единственото, което може да те предпази от това, което идва, защото това е обославяне, е всъщност ти да живееш твоята стратегия и авторитет. И нека погледнем за секунда, преди да навлезнем в самия цикъл и обославящите фактори в него, да погледнем дилемата на съществото, което идва да си направи. Всъщност анализ, за да бъде подготвено за това, което следва. Предстои.
Виж, това същество, което идва при мен, нали, го видяхме в неговата цялост, но ето това е, което ти си мислиш за себе си, че си, защото това е черното или съзнаваната част в дизайна, това, за което усещаш и знаеш за теб. Тоест, ти не знаеш, че си манифестор. В твоето усещане, в твоето възприятие, в твоето съзнаване, съзнавано, ти си ментален прожектор. И ти надали осъзнаваш твоето въздействие върху другите хора, а то е огромно. И ако погледнем несъзнаваното, дизайна, червеното, тунелите, както ги наричаме, един прожектор, в случая далачен прожектор. Тоест, твоето далачно осъзнаване, което ти дава и твой авторитет, тъй като ти си далачен манифестор, взимаш решения по спонтанен начин и твоят далак, твоето осъзнаване на най-праймал, на най-примитивно ниво, ти нямаш съзнателен достъп. И може би не винаги си чуваш интуицията всъщност. Въпреки, че тя е доста дефинирана, имаме три възможности. Нали, общо ето имаш усещане за нещата, намирисват ти нещата, също и акустично ги чуваш. И знаеш, имаш вътрешно усещане на момента, in the now, 20-ти портал е сегашното, сега, а 57 е ето я портала на интуитивното, на интуитивната яснота. Дилемата в случая при теб е, че ти нямаш съзнателен достъп, не знае, след като свърши, след като вече си реагирала спонтанно, предпазила си се, защото този канал се нарича на интуитивното знаене, на то е brainwave на български, на интуитивното прозрение е 57-я, а иначе на мозъчната вълна, дизайн на осъзнаване. И ти нямаш съзнателен достъп до това нещо и всъщност една от дилемите ти именно това, трябва да се довериш. Просто това е човек, който напълно трябва да се довери на своята интуиция, дори да ня усеща, че е там. Друга основна дилема е ето тук. Ето тук. Тъй като ти знаеш от твоя основен анализ, че това са две същества, съвсем различни едно от друго, които живеят под един покрив. И стремежът през цялото време е да търсиш това, което нямаш, или това, което ще свързва твоите две части и ще ти даде усещане за цялостност. Или ако погледнем точно какво ти липсва, това са 23 и 17 портал, ще има повече афинитет към 23-я. Това е порталът на асимилирането, разединение или аморалност, осъзнаването и разбирането, които водят до приемането на разнообразието. Сякаш имаш чувство, че ти липсва това, че приемането на разнообразието, ти можеш свръх да компенсираш, приемайки различното, разнообразното, нестандартното, чудаците, аутсайдерите. Сякаш не можеш успешно да комуникираш прозренията си и така те са несъстойностни за другите хора. Ти имаш прозрението, ето тук в 43-я, имаш прозрението, но сякаш не можеш да го съчетаеш с асимилирането му, с изразяването му. И можеш да свръхкомпенсираш, като постоянно повтаряш, аз знам. Знам, много добре знам. Нали, ясни са ми нещата, но всъщност, дали знаеш или не знаеш, независимо дали знаеш или не знаеш, така ще искаш да казваш и твърде често да кажеш, че знаеш. И да си сигурна, че знаеш. И тъй като 23-я портал, както казах, е порталът на аморалността. Аморалност, това значи да приемаш различното, очудващото, странното, до такава степен, понеже го търсиш това като нещо липсващо,
че твърде много да се свързваш с тия от качалките около тебе, да си твърде толерантна към тях. Защото целта на този портал е да внесе в колективното приемане за тези аутсайдери. И ти това можеш да го приемаш в кръстоносен поход, нали, да се бориш за аутсайдерите, да се бориш за чудаците, да им помогнеш, нали, да бъдат приети от колективното. Но всъщност самата ти, когато имаш такива чудачески, странни идеи, ти е трудно да ги изразиш. Има прозрението вътре в тебе, в тая много дефинирана глава, която е в постоянно напрежение. И тук 47-я портал се казва oppression, потискане. Едни потискащи мисли, които постоянно те връщат и като стетоскоп или анимационно филмче ти хвърлят разни неща, които ти си видяла, минали случки, преживявания, които да те поставят в ситуация на съмнения. И в момента, в който обаче се изясни тук нещо, има прозрение, ти искаш да го изразиш и не можеш. Просто я няма тази връзка и ти си мислиш, че нещо ти липсва. Не, нищо не ти липсва. Просто това оказва изчакване. Казва, изчакай малко, нека да имам яснота, нека да е точния момент. И тогава ще се случат нещата. И това отново е дилема, тъй като тук имаме един манифестор, който е тук да бъде спонтанен в крайна сметка, но той трябва да изчака, за да може точния момент, за да може да изрази своята чудато, своето прозрение. Другото, което си мислиш, че ти липсва, е 17-я портал. Това е порталът на мненията, следване. Древният закон, че който иска да управлява, трябва да знае да служи. И ти можеш да компенсираш, като се превръщаш в супер роб. Сякаш не можеш да организираш формулата, разбирането и да подготвиш за изразяване твоите детайли, защото 62-я портал, това е порталът на детайлите, при теб в трета линия може да бъде, също е, това е линията на откритието и какво ти си мислиш, ето аз сега не мога да изразя моите детайли, някак си не мога да си наложа, сякаш не можеш да си организираш формулата, разбирането и да подготвиш за изразяване тези детайли. Все нещо ти се изплъзва. Нали? Не можеш да изведеш формулата на фокус, да я напипаш напълно. Малко си като в тъмното. Нали, когато изразяваш мнението си, не винаги намираш логическата основа, която да издържи на проверките и на критиките, които могат. Винаги, когато изразяваме нещо, то винаги може да бъде подложено на критика. Крайна сметка. И ще можеш ли ти да устоиш на тези критики? Сякаш ти обягват фиксираните модели в настоящето и бъдещето и не можеш напълно да ги визуализираш. А това създава от теб ментална тревожност. Този център е на осъзнаване в ума. Ти имаш два центъра на осъзнаване. Единия е далака, това е най-първичното осъзнаване, животинското осъзнаване, но имаш и ума като осъзнаване. Ажната ти е дефинирана. Това е място на концепциите, подредбата на нещата. И могат да имат така много безпокойства. И съответно тук е под голямо напрежение от дефинирана ти глава да се излезнат навън всичките тия прозрения, вътрешни истини, съмнения, които те потискат с желанието да излезе всичко това навън. Така че дилемата в този дизайн и тя ще продължи да е такава и тази година е именно това, че ти си мислиш, че ето тези две неща, които описах, нали, 23 и 17, които ти отворени, че ти липсват и сякаш не ти се получават нещата и можеш да обвиняваш себе си. А това няма никакъв смисъл. И така, нека погледнем какво влияние получава тази година този дизайн от соларния възврат. Виж колко е дефиниран твой соларен възврат, слънчевият ти възврат. Носи ти изключително много външно влияние. Затова те поздравявам, че си реши точно тази година да си направиш соларния възврат, защото тази година ще е много ключова за тебе. Тъй като имаме и дефиниран сакрален център, а ти като манифестор по принцип нямаш такъв дефиниран в рождената карта, което ще рече, че имаш склонност да прекаляваш с нещата. Никога не знаеш кога достатъчно е достатъчно. You never know when enough is enough. Нали, това е виталната енергия, жизнената сила, мотор,
който действа в отклик. Има тук да си отворен или не за, за фертилност. Не е задължително да е в сексуален аспект, нали? Но човек, който по принцип има този център отворен, има склонност да, да прекалява, тази година може да направи точно обратното. Да бъде под напрежението да прекъсва нещата. Да не ги изчаква до край. Да не ги разгръща до край. Тук има дори възможност, когато се дефинира такъв център, той да поставя по такова голямо влияние за това да работиш твърде много от една страна или пък да зарязваш някакви неща от друга. Нали, ние сме в дуалност. Винаги може да се проявява едната или другата страна на нещата. Това не значи, че е лошо или добро. То просто е, като двете страни на най-съща монета. Така че дори може да говорим, понеже това е центъра на живота, дори може да говорим за да имаш някакви предизвикателства, свързани с самия живот. Със смъртта дори. Нали, това не е нещо, което трябва да те плаши. Всяка година ние сме подложени на различни влияния и на различно време. И единствено от нас зависи да не... Тези фактори ще присъстват в твоята среда. Но единствено твоят авторитет ще ти каже кои са правилните неща за теб. Ти не си тук да изживееш всичко това, което ти се дава. Имаш да изживееш някои конкретни за теб неща, които по някакъв начин да, да ти дадат развитие. Всяка година представи си, че живота ни се развива като в спирала. И когато ние не научим съответния урок на съответната година, вместо да се изкачим нагоре по спиралата, може да затиклим в кръг. Ето това е смисъла на живота. Е да вървим в една спирала. Дава ни се възможност за развитие. И това развитие е свързано с разширяване на съзнанието ни. И говорейки за твоята лична година, искам да ти покажа. Ние сме модел в модела в модела. И ето това ще ти покажа, защото ето това е модела на 2022 година, която ще обославя този модел всички нас. Отделно, например, имаме, нали, твоята собствен модел на твоята собствена соларна година, а имаме и в момента картата на сегашния момент. Това е сегашния момент. И както виждаш, отново имаме обославяне. Тоест, ние постоянно получаваме някакви влияния отвън и това не е нещо задължително лошо или хубаво. То просто го има в средата около нас и въпросът е ние да, да се възползваме от тази среда за нашето собствено лично израстване, за това да сме удовлетворени, в твоя случай да изпитваш мир. Мир със себе си, мир с другите, да знаеш как въздействаш на другите и как да, да направиш така, че ти да останеш в мир с това, без да те спират другите, без да ти пречат. Тоест, как да вървим, Human Design ни показва как да се движим в живота си по най-ниската съпротива, чрез най-ниската съпротива. Само ще кажа 2-3 думи за глобалния 2022 година. Тук имаме изключително много индивидуални портали. Ето тук, това е индивидуално 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това значи, че може да кажем, че тази година е свързана на много голямо така, за всички нас е свързано по някакъв начин с индивидуалното, с това да бъдем индивидуални, с това да бъдем уникални, с това да развиваме собствените си неща, без някакси твърде много подкрепа, няма тук активации в племенното. Ето още един, между другото, индивидуален портал. Тоест, тази година като че ли ще бъдем на самотек, всеки сам за себе си да се оправя по някакъв начин. И това може да е свързано с много меланхолия и депресия дори. Защото тази индивидуалността по принцип е свързана с меланхолия и депресия, което за теб не е чак толкова ново, тъй като ти носиш в самата себе си. Имаш все пак един такъв индивидуален портал и то от интеграционната верига 5720, портала на мозъчната вълна на български е преведено. Но това е дизайн, който има едно такова интуитивно осъзнаване на момента, проникващо във всичко, което да те пази да оцеляваш. И това може също да доведе, когато не си в правилния момент, не правиш, нали, коректните за теб неща,
може да те доведе до меланхолия и дори депресия. Така че за теб това е познато, няма да е нещо чак толкова странно. Още повече твоя кръст също е свързан с така мутационни влияния. Т.е. ти си тук да ги преживяваш тези неща и да бъдеш в тази мая, в тази програма и по този начин да разширяваш съзнанието си. Но все пак това ще се случва на всички нас. Да, в момента сме така в една много интересна сегашната програма, да кажем сега, което ни влияе, е свързано с това да отстояваме собствените си вярвания, собствените си убеждения. Така че сигурно така ще звуча много убедено днес и вероятно върху всички хора въздействат тези неща. Когато обаче следваме собствената си природа, тези неща не ни разбалансират. Не ни хвърлят в съмнение, обърканост и незнание. Ние сме тук да преживяваме собствената си природа и чрез нашата стратегия и авторитет, в случая интуитивния за теб авторитет, да се придвижваш към правилните за теб неща. Не е нужно да преживееш всичко, което, за което сега ще говорим. И даже по-скоро ще ти кажа обратното. Ако ти като измине тази година ми кажеш за всичко, което ми каза ти беше права, това ще рече, че ти не си живяла своята природа. Аз си се оставила, ето това е картата на твоя соларен възврат всъщност, нали, твоята лична карта, наложена върху тая кофа с неща, които ги плюсваме отгоре. Ти не е нужно да преживееш всичко това. И не всичко това е за теб. То просто е там в средата. Но ще има едно или две неща, от които аз ще ти кажа, които ще ги преживееш, които ще бъдат много значими за теб, много важни за теб. А другите няма да имат значение. Ако ти следваш собствената си природа, ако дойдеш и ми кажеш, че всичко, което съм ти казала, ти се е случило, значи ти си живяла програмата. Не си живяла теб. И така, нека погледнем в по-голяма дълбочина. Първото и най-важното е да разгледаме възлите. Северният и южният възел, които ти внасят тази година средата. Защото възлите показват сцената. Те показват, но не само сцената, а мисля, че се казва мезосцената в театъра. Не става въпрос само за различните декори. Тук говорим и за хората. Тоест всичко, което ще се разиграва около теб, ако ти си, да кажем, ученикът, нека припомня какво беше ученикът. Ученикът е твоята дефиниция, а отвореността е училището, в което ти си, за да учиш и да развиваш. Тоест ученикът има възможност да учи и да развива себе си, но не е задължително самия. Когато той не следва природата си, се превръща в една мебел от собствения си живот. Просто и той се превръща в реквизит. А тук целта е ти да останеш в това да бъдеш главното действащо лице, главният актьор.